За пръв път правителството ще предложи възможност да има диверсифицирана подкрепа според степента на увреждане на всяко едно от децата. Това е едно от исканията, които беше предложено на Министерството на труда и социалната политика от Националния съвет на интеграция на и за хората с увреждания. Едно от исканията на предстоящия протест утре на много майки на деца с увреждания. Считаме, че пакета, който ще разработим с по-висок пакет от социални помощи за децата, които са с над 90% увреждания, ще даде възможност на хората, които се грижат за тях, близките и роднините им, да съвместяват по-добре грижата в семейна среда, в домашна среда, с възможността и те самите да бъдат лични асистенти на децата си или да наемат личен асистент. Предвиждаме за децата, които са с над 90% степен на увреждане, обща социална помощ, която ще е 930 лева на месец, за децата между 50 и 70% 450 лева и за децата с под 50% увреждане 350 лева. В рамките на следващите месеци ще подготвим промените в Закон за интеграция на хората с увреждания и с Закона за бюджета ще предвидим ресурса, който е около 160 милиона лева за следващата година.